Добре. Уважаеми представители на Има такъв народ, добре дошли отново в президентската институция за новия цикъл консултации за съставяне на правителство. Вие сами усещате как ниската избирателна активност постави редица предизвикателства пред българската политическа система, пред партиите, обърка много прогнози, но в същото време големият проблем е, че поставя под въпрос легитимността на самите държавни институции. По принцип на тези консултации обсъждаме основно съставянето на правителство с първия, с втория мандат, но вие още преди да започнем консултациите с първата политическа сила, повдигнахте темата за третия мандат. И други партии също вече се включиха в тази тема. Така че вие следите хода на тези консултации. В резултат на разговорите ни тук и с представителите на ГЕРБ СДС, след излизането от консултациите, те предложиха варианта правителство на мълцинството. Вашите колеги от Възраждане предложиха анти-ГЕРБ ДПС коалиция. БСП също имат амбиция за по-активно включване в процесите на търсене на стабилизация на политическата система, а съответно вие, както казах, вие първи издигнахте темата за програмно правителство от експерти с широка парламентарна подкрепа с третия мандат. Така че моят въпрос към вас е как изобщо вие гледате на този отход на българските избиратели от урните, на самият политически процес, на всички тези варианти, които изброих до момента, и ако може да дадете някакви по-конкретни описания на вашето предложение, на неговия обхват. Благодаря. Благодаря, господин президент. Ужасяващо е ниската избирателна активност. Разбира се, искам да отворя една скоба, че има сериозни съмнения колко всъщност са гласоподавателите в България. Защото след извършеното преброяване има разлика от около 2 милиона между избирателен списък и преброяване на населението. В този ред на мисли, ако преброяването на населението е по-верно, то тогава избирателната активност е по-скоро около 50% или малко под 50%. Просто зависи колко българи могат да гласуват. Това е нещо, което не е ясно все още, за съжаление. И ние, например, недоумяваме защо избирателните списъци не се актуализират. Положение, че има официално национално преброяване. Но че има отлив, има. Причина за това са политиците, не са виновни българските граждани. В миналия парламент българските граждани гласуваха за определени политически сили, които заявиха какво ще направят. И месец по-късно направиха точно обратното на това, което казаха, че ще направят. И тогава един нормален избирател гласувал за тях и логично да се зададе въпрос, аз защо гласувам за тях, след като те ме лъжат директно в очите месец след края на изборите. Тоест доверието в избирателите трябва да се върне от политическите партии по един единствен начин и това е да си спазват думата. Спазването на думата важи не само в политическия живот, важи и в личните взаимоотношения. Няма човек нормален, който да иска да го лъжат и да продължи да общува с някой, който го лъже. На най-елементарно семейно ниво. А когато става дума за политически партии, тези лъжи рефлектират върху живота на всеки един български гражданин. Не е затворен в малък семейен кръг. Рефлектира върху цялата държава и тази отговорност ужасяващо не се осъзнава от хората в сградата от среща. Затова ние не от сега. Ние говорим за експертния кабинет в условия на политическа криза, като единствения възможен изход за излизане от кризата и връщане на доверието на гражданите към хората, на които те са делегирали доверие в парламента. Защото един кабинет, който изпълнява предварително заявена програма и я спазва, и тази програма е публично оповестена преди започването на работата на кабинета,
Ако той върви по тази програма, със сигурност ще печели доверието на гражданите, защото може би за първи път ще имаме кабинет, който няма да ги излъжи, говоря за редовен кабинет. И партии, които го подкрепят, ще се застанат с имената, експертите зад тази програма и ще се носят последствията, ако излъжат толкова брутално за пореден път. Другите опити стане на политически кабинети под една или друга форма, според нас не са работещи, защото е видно, че с първия и втория мандат няма широка политическа подкрепа. Може, възможно е, не знаем дали няма да съберат 121 депутата, но това няма да е широка политическа подкрепа. Затова според нас най-разумният, практичен и верен ход на парламента е с третия мандат, ако разбира се, вие прецените да го дадете на Има такъв народ, да се пристъпи към изработване на програма и съответно експертно правителство, което да изпълнява тази програма. За да почнем да излизаме от икономическата, социалната, демографската, няма криза, в която да не сме влезли. Без да борим сложната международна обстановка, защото сме свидетели за последната година и половина как политическите идеологии на някои партии доведоха във външно-политическо говорене и мерки и стъпки, които всъщност водят до икономическа криза. Все си мислим ние от Има такъв народ, че на първо място трябва да е българския народ, след това всичко останало. И ние като равноправен член на Европейския съюз не трябва да сме изпълнители, а защитаваме интересите на националната ни държава и след това в консенсус с останалите държави да постигаме до общи решения, а не да изпълняваме като добре дресирани кучета команда преди още да ни е зададена. И още един въпрос, понеже знам, че ви имате отношение към него. Вече се повдига темата за стабилизиране на политическия процес и по-лесно формиране на мнозинство и стабилно управление чрез реформа на избирателната система. За сега два варианта. Знаете, гръцки, той не само гръцки, но най-близо до нас, с бонуси, които се дават на първия, или смесена избирателна система с мажоритарен елемент, или пък дори напълно мажоритарна система. Какъв е вашия поглед върху тези варианти? Сега ние имаме ясна теза под този въпрос. Ако трябва да бъда още по-конкретен, има и трети вариант. Президентска република. Защото в този вариант... Само да ти кажа, сега ще кажа, че почваме да си подаваме топката. Не, вие зададохте въпрос. Аз държа въпрос, че това да. Вие го повдигате така. Аз не мога да кажа, съжалявам колега, ако някой каже, че си подаваме топката, но ще ви припомня, че ние се опитваме да направим референдум по темата. Тоест тук нямаме подаване на топки. Истината, че българският народ не събрахме достатъчно подписи. Но това не променя нашето мнение. Защото в една президентска република, в която президентът и министър, начало на изпълнителната власт, тя има много по-голяма легитимация, тази изпълнителна власт, тъй като е събрала над 50% от гласовете на избирателите. Колкото и да е избирателната активност, над 50% от избирателите ще подкрепят тази власт. Докато в момента наблюдаваме разпърчава досване на малка избирателна активност и легитимацията на всяка една партия е почти никаква. Именно поради тази причина ние предлагаме експертен кабинет с третия мандат. Защото едно експертно правителство с по-голяма подкрепа от повече партии ще има необходимата гражданска легитимация да извършва необходимите действия. А обикновено проблемите, т.е. въпросите за промяна на избирателната система в една или друга посока идват, когато има политическа криза. Тогава се търсят варианти, но най-цинично погледнато и практично в държавите с президентско управление няма политически кризи от типа, които наблюдаваме ние в момента. Съединените американски щати, може би при мандата на Байден, има огромно противопоставяне на две групи и на две политически партии, толкова изострено, колкото никога не е било в американската история, но там няма смяна на кабинети. Именно по причината, по която е конструирана държавата. Дори и в криза, тогава една държава има необходимата политическа стабилност. Нещо, което в другият начин на структуриране на държавното управление не е така. В крайна сметка най-добре е да реши българския народ в такива ситуации. Ние затова се опитахме да предизвикаме референдум. Не успяхме, но ако продължи тази политическа каша и като изтече необходимия срок от референдум до референдум, който можем да предизвикаме, напълно вероятно е хората да узреят за тази идея. Това е отговорност на политиците.
тези останалите ни колеги в парламента, ако продължат да се държат по същия начин, а не подходят практично, не е невъзможно да се стигне до там. Но това е наша отговорност. Ние сме сигурни, че ние бихме искали да говорим с всяка една политическа партия. Независимо от личната ни неприязън към конкретни хора, във всяка една политическа партия има добри експерти. И ако бъде осъзната възможността поне да започнем да решаваме конкретните проблеми пред страната, които, пак ще кажа, не са идеологически. Те са социални, икономически, здравеопазването е пълна каша. Няма сектор, който да няма конкретен проблем. Конкретните проблеми се решават с конкретни действия, а не с идеологически приказки. Искрено се надявам, ако, пак казвам, първите два мандата не успеят, във времето до третия мандат и времето, което позволява Конституцията да се водят разговори, където е малко по-широк прозореца, да има достатъчно здравомислие в по-голямата част от политическите партии, да надмогнат, и аз не знам, страховете си и желанието си да са прим балерини в един театър, който няма публика, и да подходят абсолютно национално отговорно. Благодаря, благодаря на медиите.